Ето ни нас, както казах преди рекламите, аз съм станал много ларш напоследък. Деси, пак съм разпуснал екипа по командировки. Айде и мен да ме пратиш някъде. Ох, ще те прата за по-дълго някъде в далеча южна страна. Значи не само Дори и Еми бяха в Париж, видя. Пуснал съм и Пети Штифер, и ще не е точно от моя екипа, и не съм ме пуснал в Швейцария. И доктор Неделя Щонова съм ме пуснал. Тя за кратко беше шотландка, уважаеми зрители. Тя се завърна от световна конференция в Глазгоу, за да е полезна на нашите зрители с темата днес. Добре дошла, Неделя, добре се завърнала. Здравейте, колеги. Надявам се, че ми носиш касов Затъжих се за вас, да, затъжих се за вас. Сашо, ти с 2 сантиметра по-широка обиколка на мускулите, как се чувстваш сега? Чувствам се много по-мъжествено. Много по-мъжествени, така изглеждаш. Да, в Глазгоу случиха интересни неща. Беше конгрес, посветен на новостите по отношение на това как да се лекува инсулта. Ще направим едно специално предаване. Действително по света, след такъв конгрес направо ми се става интервенционален невролог, както казах и на професор Миланов. Т.е. невролог, който когато човек получи инсулт, по света това, което се прави, се впръсква нещо в съда, разлага се тромба, реканализира симптоматиката и пациента няма нито затруднения в говора, нито парализи, изобщо страхотни неща стават по света. Ще разкажем за това и да се надяваме, че и в България ще бъдат приложими. А сега темата днес. Още през 1817 година английският лекар Джеймс Паркинсон описва симптомите на тогава нова болест, от която днес страдат близо 6,3 милиона души по света. Болните в България са около 15 000. Болестта буквално срива цялата нервна система на човек. Говорим за болестта на Паркинсон. Това е едно жестоко изпитание, което засяга не само пациентите, но и техните семейства. Обаче, надежда винаги има и в това ще ни убедят сега нашите гости. Това е Верка Няголова, чиято съдба вече цели 25 години е белязана с болестта на Паркинсон, и член-кореспондент професор доктор Иван Миланов, изпълнителен директор на многопрофилна болница за активно лечение по неврология и психиатрия Свети Наум. Един човек, който е направил наистина много за повлияването и развитието на болестта на Паркинсон в България. Здравейте! Здравейте! Да получи човек диагнозата Паркинсон не е най-страшното нещо на света, нали? Не, категорично не. Защото, разбира се, най-добре е да си млад и здрав, но диагнозата Паркинсон предполага, че в следващите 15 години от живота, при едно добро лечение, в общи линии ти можеш да си един активен човек. И сега в студиото е живото доказателство за това, Верка. Вашата история е много интересна, защото вие 25 години живеете с болестта на Паркинсон. Изглеждате чудесно. Поздравявам ви. Споделете ни сега. Как започнаха нещата? Започнаха както при всички, с забавяне на движенията, с неволеви движения на ръцете на едната ръка на другата. И мисленето се забавя малко. Да. Трудно е. Като чуеш Паркинсон, виждаш как и който чуе тази дума се сгършва направо. И така започнахме лечението с традиционните лекарства, които се предлагат тук. Какви бяха вашите симптоми в началото? Кои от обичайните ви действия бяха затруднени? Затруднени ми беше движенията първо. Да. Но първо беше с неволевите движения на ръцете. Да. Първо едната ръка, след това другата ръка. Се премести, нали, тиковете започнаха, тремор нямах, нали? Но ми беше трудно, много трудно да приема този факт. Да, факта. И започна в болницата Свети Наум, нали, отидох. И оттам беше 22 години ме лекуват. И постоянно ми даваха лекарства, най-хубавото лечение провеждаха. И според мен най-добрите доктори го провеждаха. Но въпреки всичко, болестта си върви. Болестта прогресира? Да, прогресира, макар и може по-бавно, по някой пъти по-бързо, нали, на моменти, но започна вече да се усложняват. Започнаха схващанията, дискинезии и всички други симптоми, нали. Започнаха да се намалява времето между единия прием на лекарство с другия и се стигна до там, че до 1 час ме държаха лекарствата и след това вече пак отново. Вие в момента сте на една много съвременна и модерна терапия, която е най-хубавата в света, която за щастие вече се прилага и в България, но въпреки това, че заболяването прогресира и вие се пенсионирате по болест,
В крайна сметка вие го копирате, го овладявате по един добър начин, така че ето, вие сте донесли два гоблена, нека да ги покажем на камерата. Тези гоблени сте ги направили вие, да? Да, и те не са само тези. Вие у вас имате 3 стени пълни с гоблени, които вие сте изградили. Да, за 2 години съм ги... Реших, че трябва да се боря с... Ето още един, още един на камерата. Неуспешно много с болестта, но все пак човек трябва да се бори. Вашия съпруг ви е помагал изключително много. Разбира се, семейството ми много помагаше. Подкрепата на близките е важна. Децата, приятели също, макар и с времето започнаха да намаляват приятелите, контактите, липсват контакти. Да, но сега ще покажем едни снимки. Вие ходите до Щатите, имате внуци там. Даже ви видях в Лас Вегас на едно казино. Обичате ли да... Хазарта тегли ли ви? Да. Хазарта тегли ли ви? Да. Провокационен въпрос. Провокационен въпрос, наистина. Не, аз отговарям съвсем... Да. Благодаря ви, Верка. И като отида там, сина ми първата работа, мама, отиваме. Подкрепата на близките е много важно нещо. Сега, да кажем, че месец април е световния месец, в който се отбелязва една международна кампания за увеличаване осъзнатостта по отношение на болестта на Паркинсон. Националната организация на хора болни с късен Паркинсон и Сдружението за достоен живот на паркинсониците в България започват една информационна инициатива "Живот с Паркинсон". Професор Миланов, как ще бъде отбелязана тя в България? Да, значи имаме една асоциация, медицинска асоциация по двигателно нарушение и заедно с тези асоциации на практика организираме дни на отворените врати. Тоест в този месец всеки човек, който смята, че има някакви симптоми на Паркинсон, може свободно, без никакви направления, без заплащане да дойде на преглед. Защото проблема е, че 10 пъти по-често от Паркинсоновия синдром е така нареченият тремор на минор. Т.е. то е едно доброкачествено заболяване, което протича само с треперене. И е важно да бъде отдиференцирано от специалисти. В цял свят специалистите по така наречените двигателни нарушения по Паркинсонова болест не са чак толкова много, така че в България в 3-4-5 болници има такива специалисти. Тоест безплатни прегледи за болест на Паркинсон през месец април в градовете София, Пловдив и Варна. Точно така, университетските болници. Университетските. Да. Професор Миланов, има заболявания, които си остават загадка. Болестта на Паркинсон е една от тях. Какво представлява и кой е в риск да развие болест на Паркинсон? Да, за съжаление това е загадка. Това са една група наречени дегенеративни заболявания, при които бавно и постепенно започват да умират клетки в мозъка и в зависимост от коя област на мозъка умират клетките, пациентът развива или Паркинсонова болест, или този есенциален тремор на минора, за който говорим, или деменцията тип Алцхаймер и така нататък, да не ги изброяваме всичките. За съжаление, никой до сега не е разбрал каква е първопричината за тази смърт на невроните, поради което и ние не знаем как да предпазиме хората от това заболяване. Но изпреварвате, може би, следващия ми въпрос. Защото знам какво ще кажете. Колкото и да е странно, абсолютно категорично е доказано, че употребата на цигари и на кафе на практика предпазва от развитие на Паркинсон, но, пак има едно но, докато човек пуши. На практика, спрели да пуши, цялата тази профилактика отпада. Сега, аз не го казвам... Нямаме намерение да насърчаваме тютюнопушенето като форма за профилактика на Паркинсон. Не, защото то води до други вреди. Не искаме да го насърчаваме, но въпросът е, че това дава един ключ потенциален към тая загадка и започнаха в чужбина експерименти с никотинови лепенки, например. Защото вероятно никотина е този, който по някакъв начин, по неизвестен механизъм предпазва никотина и кофеин. Но как? Не знаем. Не знаем. Механизма е неясен. Едно друго интересно проучване, пак в същите фактори, които могат да предотвратят развитието на болест на Паркинсон, хора, които имат нарушения в REM фазата на съня. Да. Фазата на бързите очни движения. Това е фазата, в която ние сънуваме. Точно. Имат 2 пъти по-висок риск да развият Паркинсон. И обратно на това, когато един човек с Паркинсон се наспи добре, цялата моторна двигателна симптоматика се повлиява. Така ли? Така е. Това е едната истина. Има и друга истина, че при тези пациенти, например, много често върви заедно и депресия. И излязоха едни проучвания, че пък профилактиката на депресията, защото депресията почва понякога преди Паркинсон, профилактиката с
определен вид антидепресанти забавя развитието на заболяването. Точно интересни неща са, много интересни. Има някои проучвания, и виждаме, ето ако не отдавна историята на актьора Робин Уилямс, който беше диагностициран с ранен Паркинсон и се самоуби, които свързват Паркинсон с депресия, оттам с самоубийство. От друга страна, като страничен ефект на терапията за Паркинсон. Значи основното е, че едни и същи медиатори в мозъка отговарят и за Паркинсоновата болест, и за депресия. И поради тази причина, всъщност депресията е много често част от Паркинсоновата болест и част от хората с депресия, ако не се лекуват, могат да стигнат до самоубийство, разбира се. Верка, когато говорим за депресия, вие казахте колко ви е било трудно да приемете тази диагноза. Кои са ви били най-трудните моменти? Да ви кажа, най-трудните моменти дойдоха след като се пенсионирах и останах в къщи. Така липсаха ми хората. Контактите. И полека човек трябва сам да си дава кураж и да свиква с това, с заболяването, защото то е заболяване, което не може да го излекуваме, а трябва да живееме по някакъв начин. И затова всички, които се разболяват, би трябвало да четат повече литература, да разберат, че и ние сме хора, не сме 17-то качество хора. Трябва да знаят, че и ние сме хора и ние имаме просто... Живота трябва да ни протече, както при другите. Колко е хубаво, че духа на здравето очевидно тече във вашите вени, в кръвта ви. Това е важно. Интересното при вас е и това, което да разкажем за терапията. Значи, след като човек му поставя диагнозата Паркинсон, той започва да се лекува с определени таблетки през устата. Но след определени години таблетките спират да действат. И какво става? Рецепторите в мозъка се изчерпват. И спират да действат. И тогава човека се инвалидизира, остава на легло и с всички последици от това нещо. Те са страшни. Те са страшни последици. Какви са последиците? На легло парализиран, да го наречем по-народному. Всъщност пациента не може да мръдне от леглото или пък получава... Всички са зависими от него. В една минута, ако трябва да набележим клиничната картина, симптомите, на какво трябва да обръщат внимание? Ранните маркери, че болестта е в ход? Ранните симптоми на заболяването трудно се забелязват от необучени хора. Треперенето е един от тях, но той не е най-важният. Най-важният е, че човек, когато ходи, когато се движи, едната му ръка не извършва синхронните движения, които всеки човек, знаете, като ходи, се движи ръцете. Примерно много често, ако това е лявата ръка и пациента носи самонавиващ се часовник, часовника спира да се самонавива. Или това е... ранните симптоми. Да. Така че това са ранните симптоми. Скоро гледах един много хубав, той стар филм "Пробуждане", в който показват откриването на лекарството леводопа за Паркинсонова болест и как първоначалната еуфория се замества от това, че много бързо се развиват тези странични ефекти, за които Верка казва, за това, че започват едни непроизволни движения, спират да действат лекарства. За съжаление, това може да се случи и много рано, ако лечението не е водено правилно. Ако то е водено с големи дози медикаменти, то период се скъсява. Аз не знам при Верка след колко години стана това нещо, но... Не, чак на 20-та година. На 20-та година. Това е голямо постижение, наистина. Защото при някои пациенти след 5-та година почва да се развива. Средно при 50% от пациентите на 10-та и при по-малко на 15-та, тя е на 20-та. Това значи, че много добре лекува на Верка. Това, което е повлияло изключително добре на Верка, е, че тя решава да се подложи на лечение с интестинален гел. Нали? И този интестинален гел се вкара в организъм посредством една помпа. В момента вие сте с тази помпа, Разкажете ни сега, или Верка, или професор Миланов, какъв е принцип и как функционира? Какво се... Помпата е свързана посредством на една търбичка с тънкото черво. И оттам се впръсква лекарство, гел, лекарства, които сме вземали преди това през устата, сега вече са под формата на гел и по-лесно отиват, нали? И като се насити, леводопа преминава в допамин, нали, който там в гръбначния, вие знаете къде, се отлага. Но всъщност основната разлика е, че когато вземеш лекарството на таблетка, ти рязко повишаваш серумната концентрация и травматизираш рецепторите, докато тук компютъра го подава плавно, горе-долу така, както мозъка го подава. Поради което, какво се получава? На 20-та година, примерно, Верка, ако не беше се включила на това лечение, тя ще да бъде прикована на легло. Включвайки се на това лечение, тя се връща все едно 10 години назад. Средно. И това, което е много хубаво да кажем, е, че Касата
покрива, реимбурсира това лечение. Касата трябва да я хвалим от време. Трябва да я похвалим, да, нека да го направим това предаване. Покрива лечението, да. Така е. Касата, слава Богу, започна да заплащат. Той е много скъпо лечение, но тя го заплаща за всички нуждаещи се. На практика те са 3 такива метода, които са методи, как да го кажа, на последната възможност. Едното е това лечение с дуодопа. То е най-доброто. В смисъл, най-доброто, като казвам, имам предвид, че има най-малко странични ефекти. Следващото възможно лечение е с един друг продукт, апоморфин, който също се подава с една помпа. Там има малко повече странични ефекти и то също се реимбурсира от касата. И третото възможно лечение е мозъчна стимулация. Това е лечение, което неврохирурзите имплантират определени електроли в мозъка. То също си има своето приложение. Просто там противопоказанията са малко повече. Очевидно, след 25 години живот с Паркинсон, човек има вече такова лечение, което в България е приложимо, покрива се от касата и може въпреки тази диагноза да направи 3 стени избродирани с гоблени. Нали така? Да. Тоест касата има и тя с какво да се гордее. И тя с какво да се гордее. А колко са, ако трябва да погледнем статистика, епидемиология, колко са болните с болестта на Паркинсон у нас? С болестта на Паркинсон се смята, че са около 15 000 според наша статистика. А има ли скрита заболеваемост? Сигурно има в малки населени места, но тя след няколко години пак излиза. Това е по принципа на айсберга, защото когато пациента напълно се обездвижи, не приемайки лекарства, той все пак ще стигне, вероятно, до специалист рано или късно. Така че има някаква скрита заболеваемост, но фактически колко от тези пациенти са в тази напреднала фаза, това е по-трудно е да кажем, но да кажем едно 30% от тях са може би в тази напреднала фаза. Да, благодаря ви за това гостуване. Хубави неща казахме. Вашата история беше вдъхновяваща. Похвалихме касата, споделихме за новото лечение, което вече е налично в България. Позитивно беше. И така, ако на вас или на ваш близък са поставили тази диагноза Паркинсон, не се отчаивайте. Ето 4 конкретни препоръки в помощ на хората с Паркинсон и техните семейства. Значи, като първо, трябва да се стараем да действаме успокояващо на болния. Да не го форсираме, защото той така или иначе страда от стрес и тревожност. Такива симптоми, като тремор, сковани мускули, забавени движения, се влошават под въздействието на стреса. И ако ние нервничим, пациентът естествено ще се чувства зле. Втори съвет. Половината от болните страдат от депресия. Тя се отразява негативно върху краткотрайната памет и концентрацията на болния. А това може да доведе до обостряне на болестта или дори, както стана ясно, до самоубийство. Затова не бива да пренебрегваме потиснатото състояние на тези пациенти. Трети съвет. С развитието болестта на Паркинсон възникват все повече проблеми с запазването на равновесието при ходене. Затова едната ръка на болния е желателно винаги да бъде свободна, дори и двете. И още, равновесие се задържа по-лесно при леко разкрачени крака, които са на ширината на раменете, и при застиване, характерни са така наречените фризинг феномени при Паркинсон, е необходимо пациента мислено да си представи някакъв въображаем предмет пред себе си и да опита да направи няколко крачки напред към предмета. А ние, които сме до този пациент, не трябва да го побутваме, защото това може да го извади от равновесие, той да падне или дори да задълбочи тази поза на застиване. Домът трябва да е подреден така, че да няма килимчета, черги, които да спъват пациента, който и без това се движи трудно, нищо излишно на пода. И четвърти съвет, банята е потенциално опасна зона за всеки, който страда от някаква форма на нарушена равновесие. Затова безопасността в това помещение е от особено значение. И пето, да обичаме всички пациенти, които имат Паркинсон, и не само тях, и ние да се обичаме. Благодарим ти, Неделя Щонова, за тази хубава тема и важна, полезна тема наистина, застрашаваща живота на всички нас. Ами това беше, уважаеми